както и в изминалата година, така и в новата, на първо четене, естествено, на мода в криптоиндустрията са гейминг игрите, обвързани с крипто, така наречения GameFi сектор. Аз съм част от него, развивам се, специализирам и не само, тъй като обичам криптоиндустрията и много чета и уча различни неща, постоянно, за да стана голям експерт един ден. Но първо да ви покажа, в момента не са чудовища за тези, които не следят играта, са тези криптомонетки. И аз сега ще си взема дневната доза печалба, така се каже. Виждате само от кликане тук върху тази монета, примерно Litecoin или Pepe или някоя друга от криптовалутите, яко. Нали, останете до края на видеото, за да разберете нещо интересно, информативно, какво се случва и как се развива играта. Това е вторият ми гейминг проект. Първия вече съм изключително доволен, тегля всеки ден, развих акаунта си, съм доста силен лидер и играч. Нали, даже продавам самия гейм акаунт за доста добра сума, която ще ви донесе много повече пари, отколкото струва реално. Но това е само за хора, които разбират и знаят всичко от самото начало до сега, нали, които ме следят, най-големите фенове, почитатели. Това не е за хора с слаби сърца или най-малкото хора, които не разбират въобще за какво става на въпрос. Хора, които нямат акаунт в Binance, даже това видео сигурно ще им е скучно. Нали, някакъв си там играе, някаква игра, цъка си. И какво, някакви точки, някакви числа. И бам, печели пари. Как, защо? Истина ли е, не е ли истина? Все тая. До края да изчерпам. Виждате сърцето. Не мога да кажа коя от двете игри ми става по-интересна и от коя повече печеля. Двете си имат своите специфики и интереса ми е към двете. Ето. Така. Mind Menu. Искам да ви покажа до тук. Фела ми 27286. Искам да екшенджна. Кликем. Ето. Всичкия. И в момента баун 266 долара. Другите се въртат, хора. Я ви казал колко са. Стават се повече. Аз мисля, че даже имам видео от по-старите, в които даже показвам, нали, колко стартирах, така че да си направите сметка, в смисъл дали съм си избил парите или не, няма никакво значение. Така. Тук пък имам шиба. И ако нямам бустер, виждате, тук тежко положението. Lift Battle. Локаут. Трябва ми бустерче. Ето го. Връщам се така. И съм готов. Ако искам да правя повече и по-бързо пари. Така, да видя дали имам чудовища все още от ивента. Тук съм убил едно, убил съм второ. Бил съм и трето, и така нататък, и така нататък.
Тук вече, нали, това е приключило за деня. И това... Не искам да ви покажа. Всъщност, тук LTC-то ми е най-силната еволюция в акаунта. Виждате, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз съм в еволюция 4. 8 по сила, нали, чудовище или монета в нашия случай след апдейта на играта. Следващата цел тук от Litecoin ще се изстрелям ето тук в Evolution 5. Така че очаквайте следващото видео. Това да говорим за вече по-голяма цифра пара. Еволюция 6 е интересна, естествено, особено тук тези, виждате, хиляди кликери в тези 4 топ криптовалути. Те така са подредени в CoinMarketCap общо взето горе-долу, когато тези 4-те еволюции да стартирате, сигурно ще правите много пари. Но това не е финансов съвет, това е само за хора, които разбират и знаят за какво стана въпрос. За останалите просто се забавлявайте. Нали, реално погледнато всичко е с образователна и информативна цел. Така, сега да ви кажа интересното като за финал. Тук отново ще влезе на еволюциите. Имате 3 слота, вече и нова опция за четвърти, който може да се добави. Тоест, може да заправите толкова пари, че не може да си представите. Ще има томбола за нови играчи, почти 100 награди. Стартира играта промоция за нови играчи с много интересни награди. Промоцията е валидна, вече е в сила до 29 февруари. Условията са прости, вземете поне един първи договор за токен и кликер между 29 януари и 29 февруари. Един месец, виждате, ако сте получили договори по-рано, не участвате. Имайте поне един договор от всякакъв вид за токен и кликер до края на промоцията на 29 февруари. Ако ще участвате в томбола за следните награди: 50 основни комплекта бустери, радва, котка, ролки, това са мощни бустери, които няма да са ви разход от тук нататък. Общо взето доста силно, 20 награди по 500 кликера, 10 награди по 1000 кликера, 10 мощни комплекта бустери, 5 договора за 5000 кликера и 1 договор за 30 000 кликера. Надявам се да спечеля един договор за кликерите, защото аз играя играта не само заради парите, просто ми е интересна и се развивам и ми харесва. Това е като да играете някоя друга игра, няма да казвам имена, за да не правя реклами на игри много известни. Така че ако все още не сте в играта, имате чудесна възможност да започнете да получавате, нали, монети докато участвате, втегляне за много награди с голяма вероятност да спечелите, бих казал. Все още сме малко играчи и от целия свят играта са на 80 и няколко дни, общо взето грубо. Така че ако все още, нали, се чуете, сега е моментът вече да се замислите по-сериозно да предприемете някакви действия, евентуално. А ако вече сте опитен играч, използвайте тази възможност, за да наемете и да придружите вашите приятели, да ви помагат като екип и да играете заедно, защото все пак... Едно е да печели един, друго е 10 човека да се обеднат и да, нали, съединението прави силата, няма значение, в партньорска програма, така че всичко има в информация под видеото. Аз бях Ванко Джин, надявам се да стават все по-интересни и по-професионални видеята, които правя, все пак, нали, ставам все по-добър играч, все по-голям специалист. Ето портфела ми ви показвам, нищо особено, в момента 18 долара, тук има монети, там няма и така нататък и така нататък, за комисионни, за мрежата. Най-интересното е, че, нали, транзакциите са супер ефтини и всичко се случва на BNP, BEP20, Binance Smart Chain, знаете, мрежата на Binance, което мен
лично ме грабна, даде ми един вид сигурност, след като си направих своят проучване, така наречено Dior и анализ, за да смаля риска и да не се притеснявам за тази игра, защото аз все едно си плащам да играя, а пък ако стана много богат или много пълен с пари, това ще е чудесно. Благодаря за вниманието и успех желая на всички нови играчи и добре дошли в моя екип и на борда.